Ехо! Здравейте! Най-сетне смогнах да изляза да се повозя и днес възнамерявам да направя ревю на Honda ADV 350. Като за начало стартирам с градско каране. Съвсем скоро смених първо масло на 1000 км. Скутер е супер маневрен, много удобен в градска среда. Това, че с автоматични предавки много улеснява нещата. Първият тест за ревюто ще бъде градско каране, въпреки че, както ви казаха, всеки ден съм на него. Карам го на ниски температури, сутрин е между 0 и 1 градус, 0 и 2 градуса. Нямам никакви проблеми. Филтрирам трафика откъдето мога, разбира се, и когато мога, но съкращавам доста времето за достигане на работното ми място. Денят вече е много къс, в 6:30 вече е тъмно, градусите падат рязко. Както виждате, без проблеми се откъсва от трафика. Колите остават надалеч отзад. Добра видимост на огледалата, добра позиция като цяло на тялото. Позициите на краката също са някои и са доста удобни, въпреки че съм доста висок, 1,92 м. Не съм имал проблеми, дори след 200-300 км. Спира доста добре, както виждате. Стига това, което правите, да е контролирано и прогресивно. Както при моторите, така и тук не е хубаво нищо рязко да се прави. Предвижването в града е много бързо. Ергономичността е супер, качеството на скутера е супер, фаровете са много добри. Въпреки широките дръжки се провира без проблеми в трафика, както може да виждате. Една от най-големите екстри е багажното отделение, или по-скоро багажните отделения, които са всъщност 3. Отделението под седалката, топ-бокса и ето тук отдолу, под лявата дръжка, има една малка жабка, която е жабката за ръкавички, около 2,5 литра. А в нея има и USB-C изход за зареждане на телефон или на камерата ви.
ако сте влогър. Това, че скутърчето се води серия ADV или Adventure, не трябва да ви подлъгва, все пак е скутер. И да, клиренс е с 1 см по-висок от Форзата, например. Предполагам и от някои други модели скутери. Но отново това не го прави офроуд машина, нещо с което ще може да минавате през тежък офроуд. По-скоро дизайна му е такъв. Гумите, шарката на гумите е такава. Има обърнати колове, окачването е шоуа и е с по-голям ход от обикновените скутери. Но така. Да, разбрахте добре, че скутер е много удобен за града. Формата на слюдата не случайно е такава, тъй като предпазителите на дръжките ще биха се удрали в нея, ако беше по-широка, когато се маневрира. Поради това е тази форма. Но въпреки това защитата е доста добра. Не мога да се оплача. След малко ще видите и 4-те позиции нагоре и надолу за регулиране. Приборите и уредите са доста удобни. Мигачи, аварийки, инструменти по таблото, светлини. Предпазителите на ръцете си вършат идеално работата, тъй като съм с ледените ръкавици, дори при сутрешните ниски температури ръцете са ми окей. За модела се предлагат и други екстри, има грипове с затопляне естествено. Много съм доволен от поведението на скутера в завой, изключителна стабилност. Може би малко по-твърдото окачване допринася пък точно в завой. ...130, чудесно. Ето магистралната скорост е тук. Много добре, много добре. Изключително удобно, никакви вибрации. Може би комфорта му е някъде тук на 120-125. Говорим за комфорт, не че не може и с 140. Може, но комфорта му е някъде тук. 3, 2, 1. Готово. По въпроса с максималната скорост и разхода на гориво, съвсем скоро с пецата си говорихме и съм склонен да вярвам, че тук с нашите горива разходът е по-висок, а вървежа на превозните средства е доста по-малък. Той самия ми сподели, че дори при колата му разликата е доста голяма, но се заема между E5 и E10 бензина. Към този момент просто не ми трябва друго. Този скутер ми върши идеална работа както за в града, така за извън града, така за уикенд трипчета. Никакъв проблем. Има къде си сам багажа, икономичен е, поддръжката е що годе минимална, няма смазване на вериги. Кристално чисто се вижда Чепан планина. Ето тук отпред и блатото между нея и пътя. Дори Параклиса и върха се виждат кристално ясно.
Тук скутера се чувства на своя територия и е изключително приятно да се пътува с него. Ако сте забравили видеото с колелета Steel Rider тук до върха на Чепан планина, може да го погледнете по-горе. Получи се добро приключение в снега. Надявам се този тип влогове да ви харесват. Отново по-долу ще приложа координатите на Honda, където и вие може да тествате техните мотоциклети и да изберете своя мотоциклет. А тук се срещнах за първи път с Motodiver BG. Дано скоро се видим отново. Край на Бучин проход, след малко се откланяме посока Годеч. Ето тук е момента да пробваме скутера и на извън пътя. За ето такъв тип гравел никакъв проблем, приятели. Естествено за по-тежък офроуд ще има проблем, но за такъв, въпреки леко твърдото окачване, мисля, че се справя доста добре. Може да се изключи и тракшена, разбира се. Че няма никакъв проблем. Ето, вижте, трева. Няма проблем. Времето ме притиска и ще се въздържа да правя друг офроуд, приятели, но скутърчето по такъв терен няма абсолютно никакъв проблем. Най-хубавото на скутера е, че не се налага постоянно да съм в бензиностанцията и да зареждам. Въпреки малкия му резервоар, разходът също е доста малък и се минават около 340-50 км без проблем. Ето го чакъл, за който ви говоря. Ако не сте карали по този път, съветвам ви, направете го. Голям кеф е. Голям кеф е наистина.
Опа, за това говорим. Вижте само какви коловози от чакъл и пясък излязаха изпод нищото. Но пътят иначе е страхотен и е супер. Вижте само тези върволици за лъве. Уникално е. Поведението на гумите и на окачването е страхотно за завоите. Просто никакви оплаквания, никакви трепвания, никакви гънения, нищо. Точно това, което очаквам от окачване и гуми. Набързо ще премина през таблото. Както виждате, в момента е на централен стенд, но има и страничен. Да, мотора угасва, когато страничният стенд е спуснат. Пали се с задържане на задната спирачка. По този начин. Относно екстрите на таблото, два режима на тракшн. Тук мигачи, аварийки, функционалният бутон, през който имате доста настройки. Може да регулирате подсветката, може да минете през различните дименсии на стойностите, примерно градуси, Фаренхайт, километри, мили и така нататък. И още много функции. Оттам се борави с ренджовете. Ето тук мога да ви покажа. Тук в момента ми е ренджа, който ми остава като пробег. Имам трипа, трип Б. Тоталните ми километри в момента 1395. По-нагоре имам литри на 100, 37. Имам времето, елапст А и Б. А по-нагоре имам температурата на въздуха, както и напрежението в акумулатора. Дисплеят е доста ясен и всичко се вижда. В момента не е на най-високия контраст. Имате час, имате скорост, имате обороти, имате ниво на горивото. Ето от тук, както и при Форзата, подсветката означава, че сте на контакт. Естествено keyless, трябва ключа да е у вас. Натискате, давате на контакт. В момента съм на позиция Seat и Fuel, т.е. резервуар и седалка. Отляво отварям седалката. Вижте само за какво става на въпрос отдолу. Побират се без проблем инструменти, както и багаж. Две големи каски влизат тук, две full face каски без проблеми. Ето от тази страна има и фабричните инструменти, както и долапче за още неща. Тук отгоре имате място за документи. Както виждате, огромно място. Седалката е голяма, широка, удобна, много голямо място за пасажир, дръжки за пасажира, облегалка за пасажира, степенките на пасажира. Така, от другия бутон се отваря резервуарчето, а от тук под лявата дръжка едно долапче, което е около 2,5 литра, в което е USB чарджера. Ето тук вътре и е доста дълбоко. Може да си поставят ръкавиците или нещо друго. Този модел дойде с топбокс, което е голяма екстра, се заключва с keyless-а. Имате дръжка, с едно бутонче отдолу се отваря. Вътре може да държите доста багаж. Както ви казах, около 50 литра вместимост. Много голяма екстра. Мисля, че този цвят му отива много. Двигателят е едноцилиндров, с течно охлаждане, 4 тактов, 4 клапана, SOH с Евро 5, CVT, ESP+.
на Honda. Обем от 330 кубически сантиметра. Максималната мощност е 29,3 конски сили или 21,5 кВт при 7500 оборота в минута. Вместимост на резервуара 11,7 литра, а предвидения разход за модела е 3,4 литра на 100 с 0,1 повече от Форзата, но тук имаме по-различно окачване, по-различна вятроустойчивост, както и теглото е с около 2 кг по-тежко. Седенителя е автоматичен, центробежен и сух. Скоростната кутия, както ви казах, е CVT, рамката е стоманена, междуосието е 1520 мм, височината на седалката е 795 мм, като е доста широка, така че за по-ниските от вас може би ще се наложи да отидете леко по-напред и ще сте на пръсти. За мен ми е идеална. V-образен ремък, няма верига. Клиренса отдолу е с около сантиметър по-голям от този на Forza, 145 мм. Масата е 186 кг. Окачването отпред 7 мм регулируеми вилки с 120 мм ход на шоула. Това е голямо предимство за скутер. А отзад имаме твин шокове с 130 мм ход с резервуарчета. Спирачната система е с двуканален ABS. Предна дискова спирачка, единичен диск 256 мм, двубутален апарат. А отзад имаме 240 мм диск, отново единичен, с еднобутален апарат. Нямам оплаквания за спирането. Слюдата се регулира ето така. Това е най-високата й позиция, като има още 4. Супер лесно, просто трябва най-добре да сте спрели в движение, ще ви е малко по-трудно. Ето в момента е на най-долна позиция. Аз естествено съм доста дълъг и ми е най-добре на най-високата позиция. Но това си е супер екстра. Естествено всички светлини, мигачи и така нататък са LED. Друго предимство е Smart Key системата. Автоматично се заключва, когато се отдалечите на около 2 метра от него. Гумите са Metzeler Caro Street в Adventure Shark. Изключително ми е удобна позицията, доста неутрален хват, широко кормило, стабилно при завой. Както виждате, стъпвам без проблеми на цяло стъпало. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до следващия път!